Първо, като тенденция, това, което наблюдаваме и в потвърждение на думите на господин Павлов, е, че все още домакинствата са плахи в желанието си да потребяват повече. Това естествено обуславя повече спестяванията, които правят в банките под формата на депозити, спестовни сметки, инвестиционни продукти също закупуват. Но от началото на тази година, за първото тримесечие, забелязваме ясно отчетлива тенденция за увеличение на търсенето на потребителски кредити, т.е. възвръща се желанието на хората да потребяват, но размерите вече не са тези, които бяха в предишни години. Тоест, домакинствата се опитват да се предпазят от неразумни покупки и по-скоро се опитват да заложат на най-необходимите неща или отлаганото потребление през последните 2 години, което са имали нужда да направят, го правят в този момент. Това се отразява и върху средния размер на потребителските кредити, които са доста по-ниски от предишните години. Разбира се, за банките потребителските кредити винаги са били от голям интерес и съответно поради по-високата им доходност в сравнение с тези, които са жилищните кредити. Но това, което забелязваме като тенденция и което мислим, че ще се налага все повече на банковия пазар, е, че банките ще обръщат все по-голямо внимание на качеството на кредитополучателите и особено на тези с чиста кредитна история. В тази връзка нашите анализи са, че пазара ще се диференцира ценово по отношение на клиентите с добра кредитна история, с добро ниво на задлъжнялост и тези, които са прекалили в годините с неразумното потребление. Друго, което можем да отбележим за потребителските кредити е, че все още хората се страхуват да използват максималните възможности на сроковете, които предлагат банките. Тоест, тази несигурност по отношение на работните места, на заетостта, кара повечето от клиентите да ползват все по-къси и по-къси срокове. Това е, което наблюдаваме в момента по отношение на потребителските кредити. Разбира се, има голям интерес и към ползването на револвиращи кредитни карти и лимити, също както и на овердрафт, т.е. не само на потребителски кредити. В последно време има възможности и повече банки предлагат също възможността за обединяване на задълженията на своите клиенти, поради факта, че когато едно задължение е обединено с един оптимален срок, съобразено с съотношението дълг-доход на клиента, е възможно да се намали тежестта на разхода за плащане на лихви и главница за домакинството. И това е определено интересно и за клиентите. Съответно, търсенето на такъв вид кредити също се засилва. Как смятате, потребителското кредитиране, за съжаление, последната година не отбелязва ръстове. Ще видим ли все пак в края на тази година дори и минимални, но ръстове в този сегмент? Аз съм оптимист по отношение на това и анализите, които сме направили, че ние ще имаме една значително по-силна втора половина на годината. Но поради факта, че броя нови кредити и сумата на отпуснати кредити няма да бъде достатъчна, за да прекомпенсира падежите на банките, портфейлите, които те имат в потребителското кредитиране. Възможно е възстановяването да бъде до сегашните нива. Разбира се, би могло да бъде и с съвсем малък ръст. Добре, да се надяваме. Всъщност потребителските кредити, аз също винаги съм казал, че
когато се използват разумно и правилно, могат да донесат доста ползи на потребителите. Когато се подхожда към тях неразумно, могат да доведат и до финансови проблеми. Но пък последните 1-2 години се вижда, че във всички кредитополучатели разума говори и доста добре преценяват и възможностите си и нуждите си от финансиране. Правителството, което се отиде, въведе данък, който среща голяма съпротива, данъка върху депозитите. Въпреки това виждаме, че депозитите продължават да нарастват и продължават да са доста атрактивен за спестителите пари. Все пак, дори мен са ме питали доста хора, има ли друга алтернатива на депозита, която да носи като банков продукт, която да носи добра доходност, но да не търпи такова данъчно облагане? Предложихте ли вече нещо на клиента или мислите ли да предложите в бъдеще? Все още депозитите нямат сериозна алтернатива пред широката публика, тъй като знаете, имаме 100% гарантираност на депозитите до размер 100 000 евро, което е една доста висока сума спрямо масовия клиент. И лихвите по депозитите все още представляват една добра алтернатива. Разбира се, има и други алтернативи, но там гаранция за капитала няма. И тя се предпочита от клиенти, които имат доста високо ниво на познание на финансовите пазари. Тези, които имат много по-големи финансови възможности да инвестират част от средствата си в такива финансови инструменти. И поради тази причина за момента все още депозитите са най-популярни и най-масовия продукт. В последните месеци обаче се наблюдава една тенденция на изместване на погледа на клиентите от срочните депозити към другите видове влогове в банката, като спестовните влогове, като различни видове разплащателни сметки, които някои от банките предложиха на пазара. И въпреки по-ниския доход по спестовните сметки, доста клиенти предпочитат тях, тъй като освен липсата на 10% данък, имат и възможността за по-голяма гъвкавост и свободно опериране с средствата си. Тоест, нашите анализи и прогнози са, че ще нараства дела все повече на спестовните сметки от общо привлечените средства на банките спрямо тези т.е. по-бавно ще нарастват срочните депозити, а по-бързо ще нарастват привлечените средства за спестовните. В финансовите продукти все още инвестициите са, както казах, по-малко като обем и средствата, които се инвестират, са изключително от клиенти с много високи финансови познания за пазарите, както българския, така и международни.